Скъпи вярващи брати и сестри, мили приятели, много се радвам, че и тази година мога да бъда между вас. И като че ли виждам и нови хора тук, които не съм виждал преди. Аз съм от Нью-Йорк, всъщност аз съм от Варна, но живея в Нью-Йорк в момента. Може би много от вас познават моят баща Кирил Куманов, който почина. И вашият пастор беше на погребението на моят баща. Аз стана много бързо и ненадейно. Баща ми пишеше стихове и беше поет. И забелязах, че в неговите стихотворения, от последните стихотворения е писал и за смъртта. Но смъртта е представил като нещо, което е временно, и ние ще се радваме на вечния живот, който Исус скоро ще ни подари. Преди да започна, искам да кажа няколко думи за църквата, където съм. Може би съм казвал и миналата година. Аз съм в една църква, която от другата страна на Манхатън, в Куинс, казва се Астория. Това са някои от членовете на нашата църква. Ние ходим на различни места, ето тук ще видите с един микробус. Правим някои събития в парка, отиваме в парка и пеем песни в парка и също така носим книги и раздаваме книги. Сега раздаваме книгата «Великата борба», «Пътя към Христа» и също така някои хора се спират, както виждате и този човек, който там му показват нещо и са му дали книга. Този човек всъщност е мексикански емигрант и той ни каза, че е планирал да отиде на моста и да се хвърли от моста. Ние се молихме за него и смятам, че сме го насърчили и не се е хвърлил от моста. Тук аз и моята съпруга и тук са групата, която участва. Някъде раздаваме между 100 и 150 книги по време на събота, когато излизаме в парка. Ето тук, както виждате, са книгите и масичката, откъдето хората взимат книгите. Ние разделяме църквата на 4 групи и всяка група от тези 4 групи храни църквата през тези 4 седмици. Така че всяка събота ние имаме обяд. Тук в нашата конференция, нашата конференция е разделена на 4 други подконференции, да го кажа, или разделения. Тези разделения са тези, които са родени английско говорящи. Едно друго разделение има, които са от островите емигранти. Едно друго разделение има, които са испанско говорящи и другото разделение, които са имигранти от смесени от различни държави. Мултиетническа дивизия на конференцията. И ние сме от мултиетническата дивизия. В мултиетническата дивизия сме 23 пастори. И така, тук в тази конференция, виждате, представям България на събирането на конференцията с българския флаг. Ние се молим за кръщения. Не е много лесно да спечелиш хора и да ги кръстиш поради секуларизацията на обществото. Но въпреки това, благодарим на Бога, имаме кръщение. Това е последното момче, което ние кръстихме. Навърши 18 години и беше кръстен. Имаме и приятели на истината. Ето тук на масата виждате двамата мъже, които са, те са наши приятели в момента и се молим за тях, те също да се присъединят към църквата. Ние се молим за единство на вярващите, както виждате тук, единството на тази картинка. И така аз започвам с моята тема. В книгата «Безкрайна надежда» от Антони Грийвс четем за една история от Антони Грийвс, който през 1992 година е бил арестуван и осъден за убийство. Въпреки че са нямали достатъчно доказателства, той е осъден в щата Тексас да бъде екзекутиран за убийство.
Антони прекарва около 16 години в затвора. На два пъти почти е стигал до електрическият стол и в един момент се преразглежда неговия случай и се установява, че по неговия случай прокурорът по делото е укрил очевидни доказателства и е представил фалшиви показания и също е излъгал прокурорът. Така Антони след 16 години излиза от затвора, но неговият живот е доста поразрушен, след като 16 години си в затвора, много твои познати и приятели вече ги няма и ти не си същият. Както виждаме в света, в земните съдилища се допускат грешки. Даже има случаи в Америка, когато невинни хора са осъдени на смърт и са екзекутирани, които напълно невинни хора. Счита се, че 1% от тези смъртни присъди, някакъв процент са невинни и се екзекутират по погрешка. В Библията обаче ние разбираме, че ще има един друг съд. В този съд няма да има грешки. В Божият съд няма никакви грешки. Слушах един мой колега, когато говореше в неговата проповед и ми направи впечатление за един престъпник, който го оправдали, понеже използва законите и съдията му казал, че ние всички знаем, че ти си престъпник, но един ден Бог ще те съди и тогава няма да избегнеш от Божият съд. И така Бог е справедливият съдия. Ние дали се страхуваме от Божият съд? Имаме ли страх от Божият съд? Страхуваме ли се от Божият съд? Може би всички ние така имаме някакъв страх от Бога. Това, което аз искам да ви кажа днес, че ние би трябвало да не се страхуваме от Божият съд. Би трябвало да се радваме, когато чуем за Божия съд и сега ще разберем защо ние би трябвало да се радваме. Винаги когато Бог произнася някаква присъда в Библията, Бог прави някакво разследване преди да произнесе присъда. И така и в светските съдилища, преди да се произнесе някаква присъда, се прави някакво разследване. В Стария Завет някои, например, казват, ние вярваме, считаме от Библията, че има изследователен съд в момента. От кога започна изследователният съд? Спомните ли си? 1844 година на 22 октомври. Нали така? Ние вярваме, че живеем във времето на изследователния съд от тогава. И в такъв случай ние сега сме в това време на изследователния съд. Някои казват, адвентистите нямат библейски основания да считат, че ние живеем в изследователния съд. Вие имате ли библейски основания да считате, че живеем в изследователния съд? Аз това го разглеждам в три теми, но сега ще се помъча в една тема да го включа. Значи първо, изследователният съд е нещо, което е иманентно на Бога, е нещо, което е присъщо на Бога. В Библията, преди Бог да произнесе някаква присъда, той винаги прави разследване и винаги има изследователен съд. Даже учени, теолози считат, че, например, Дейвидсън, един от най-добрите теолози в Андрус по отношение на светилището, той специално разглежда Библията и счита, че в Стария Завет има 300 мини следствия на Бога. 300 изследователни съда има в Библията в Стария Завет. Така че винаги преди Бог да произнесе някаква присъда, той прави следствие. Има следствен процес. И тогава, както виждаме, това беше и по времето на потопа, и по времето на Лот, и по времето, и всъщност Адам и Ева, когато се грешиха, Бог идва и Бог прави разследване и те трябва да кажат какво са направили. И това виждаме, че щом като Бог във всеки един момент прави разследване, то логично е преди да се приключи човешката история, да има някакво разследване, нали така? Ако Бог във всеки един случай прави разследване,
Тогава логично е в края, преди Бог да приключи човешката история и да дойде като втори път при второто пришествие, преди това да има някакво разследване и след това Бог ще вземе крайното решение. Текста, който ние използваме като адвентисти от седмия ден за изследователния съд, знаете ли къде се намира? Главният текст, основният текст. Даниил. Аз бих казал Даниил 7-та глава. Даниил 7-та глава. Да. Но Даниил 7-та глава, там вече виждаме изследователния съд, сцената на изследователния съд. И тук гледах докато бяха подложени престоли и стария под ни седна, чието облекло беше бяло като сняг и космите на главата му като чиста вълна, престолът му огнени пламъци и колелата му пламтящ огън. Огнена река изтичеше и течеше пред него. Милиони служители му слугуваха и мириади по мириади стояха пред него. Съдилището бе открито и книгите се отвориха. Открива се съдилището, стария поднесява на престола, книгите се отварят. Гледах в нощните видения, ето един като човешкия син идеше с небесните облаци и стигна до стария подни и го доведоха пред него. Даниил вижда стария подни, Даниил вижда Исус Христос, идва и се отварят книгите, върховният съд на вселената започва да заседава. Аз мисля, че това е една от много, много важните картини в историята, много важните моменти в историята на Всемира, на Вселената. И така съдилището заседава вече, старият подни вече е седнал, Исус Христос вече е отишъл и е пред старият подни, книгите вече са отворени и случаите на всеки един са разкрити, са отворени. Имате ли компютър в къщи? Колко души имат компютър в къщи? Няма много, но все пак много имат. Знаете ли, че в компютъра има файлове? Има текстови файлове. Знаете ли колко текстови файлове може да отворите едновременно в компютъра? Много. Много. Едновременно може да се отворят много. И ако компютърът е по-мощен, могат да се отворят и повече файлове едновременно и да стоят отворени. В този суперкомпютър, който Бог има в Вселената, всички файлове, всички досиета, всички биографии са отворени в момент, едновременно. И Бог знае делото, живота на всеки един човек в момент. И сега, тук се казва така. И така всеки от нас за себе си ще отговаря пред Бога. Всяко скрито нещо Бог ще докара на съд. Всяко дело, било то добро или зло. И няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. И ви казвам, че за всяка празна дума, която каже човеците, ще отговарят в деня на съда. И даже за, не само за празна дума, но за всяка дума за насърчение се записва една дума, на която ти можеш да насърчиш човека. И тук се казва, така боящите се от Господа говореха един на друг. И Господ внимаваше и слушаше. И пред него бе написана възпоменателна книга за онези, които се бояха от Господа и които мислиха за името му. Колко е важно ние да даваме кураж на другите, да ги насърчаваме, ако те имат някакъв проблем. И тук виждаме, че Бог даже в този текст от Псалм 139, Бог даже има информация за това нашият ген, какъв е нашият ген и може да ни възстанови. В Откровение 13, чието имена не са записани от началото на света в книгата на живота. Тоест виждаме, че е много важно нашите имена да са написани в книгата на живота и в него няма да влезе нищо нечисто, нито онзи, който върши мерзост и който лъже, а само записаните в книгата на живота на Агнец. Аз няма да ви говоря за книгата на живота сега, но книгата на живота е много важно да бъдем записани с нашето присъединяване към
към Христа, нашето решение да следваме Христос, нашия завет, да направим завет с Бога, ние всъщност с нашите имена се записват и с кръщението се записват в книгата на живота. Дали обаче ние се страхуваме от крайната присъда на изследователния съд? И това е, което аз искам да обърна внимание. Ние не би трябвало да се страхуваме, защото да съдя според Библията означава да оправдавам. Когато Бог каже, че иска да съди в Библията, означава, че Той иска, неговата цел е да ни оправдае. Един от теолозите в Андрус, в момента един от много добрите теолози, евреин по происход, той казва така: всеки път, когато изповядваме греховете си и ни бъде простено, ние преминаваме през Божият есхатологически съд, който прониква в нашата ситуация и биваме оправдани от Неговата благодат, т.е. обявени за справедливи. Т.е. какво става, когато ние сме съдени от Бога, но когато ние изповядаме нашите грехове, какво става? Ние се оправдаваме, нали? Когато изповядаме нашите грехове, ние се оправдаваме. Един типичен пример за изследователният съд е Захария 3 глава. Ние използваме Захария 3 глава, защото Захария 3 глава разкрива как се процедира в изследователният съд. И тук в Захария 3 глава идеята тук е историческият контекст е това, че Божият народ е във Вавилонски плен. Нали си спомнете? Вавилонският плен трябва да приключи и тук виждаме има видение. И Господ ми показа първосвещеника Исус, който стоеше пред ангела Господен и Сатана стоеше отдясно му, за да му се възпротиви. 70-те години са в края. Божият народ защо беше отишъл в плен? Защото беше непослушен, нали? Защото изпадна в идолопоконство. И виждаме, че първосвещеникът Исус, първосвещеникът, който беше в Израел, по принцип той представляваше целият народ. Нали? Той принася жертви, умилостивения пред Бога за целият народ. И той е там пред Бога в момента, пред който стоеше пред ангела Господен, и Сатана обаче е там. Кой е ангелът Господен? Знаете ли кой е ангелът Господен? Исус Христос, каза някой. Точно така. Ангелът Господен на иврит, Яхве, пратеник на Яхве, е същество, което се проявява многократно в еврейската Библия, в Стария Завет. И след това виждаме следващия текст. Господ каза на Сатана, веднъж се споменава ангелът Господен и след това се споменава Господ. Тоест ангелът Господен е Господ. Господ каза на Сатана, да те смъмри, Господ да те смъмри Сатано, да те смъмри Господ, който избра Ерусалим, не е ли той една главня изтръгната от огън? Защо е главня изтръгната от огън? Защото Божият народ беше непослушен, Бог наказа своят народ, но сега Бог иска да го върне обратно. Сатана обаче какво прави Сатана? Сатана не иска Божият народ да се освободи. Не иска да се върне обратно. Иска Божият народ да бъде напълно унищожен. Но Господ иска да оправдае своят народ. Исус беше в изцапани дрехи, като стоеше пред ангелът, и ангелът проговори на стоящите пред него: съблечете от него изцапаните дрехи. А на него каза: ето, отнех от тебе беззаконието ти и ще те облека в тържествени одежди. Ние всички сме в изцапани дрехи. И първосвещеникът беше в изцапани дрехи, като представляваше Божият народ, но Бог искаше да прости на своят народ и да продължи своят план с него. Тогава казах: нека сложат хубава митра на главата му, и сложиха хубава митра на главата му и облякоха и го облякоха с дрехи, докато ангелът Господен стоеше наблизо. И така ние виждаме, че ангелът Господен е Исус Христос. И само Той може да ни облече с праведността, със своята праведност. И точно това става в изследователния съд. В Исаия 45 глава, значи в да съдя означава Бог да ни оправдае,
И да съди означава Бог да ни очисти. Чрез Господа ще се оправдаем и с Него ще се хвали цялото Израилево потомство. Когато ние разглеждаме книгата Даниил 7 глава и 8 глава, виждаме, че има един паралел в историческата хронология. В историческата хронология. Само че в Даниил 7 глава как е представена историята? Спомняте ли си? В Даниил 7 глава. Четири звяра. Нали? Четири звяра. А в Даниил и накрая стигаме до малкият рог. Един звяр, последния един звяр, много страшен, ужасен, нали? С рогове. И тези рогове, от тези рогове 10-3 отпадат и излиза един малък рог. Сега, в Даниил 8 глава, как се разкрива историята, как се описва? С един овен и един козел, ако се спомните. С две жертвени животни. Но отново се стига до малкия рог. Тоест, описва се историята и в двете глави се стига до малкия рог. Спомните ли си кой е малкият рог? Папството, така? Малкият рог е папството. И следващото събитие след малкия рог, което се описва, знаете ли кое е? Ето, вижте. Даниил 7 глава и 8 глава са паралелни събития. И беше извършен съд, се казва. Съдилището бе открито, книгите се отвориха, докато дойде старият по дни и беше извършен съд. 8 глава. До 2300 денонощия тогава светилището ще се очисти. Тоест и в двете глави се стига до съда и в едната глава се казва, че ще се извърши съд, а в другата какво се казва? Че светилището ще се очисти. Тоест, когато се извършва съд, когато Бог извършва съд, в този съд има какво? Има очистване. Божията цел е да ни очисти от нашите грехове. И затова Давид, когато изповядва своят грех, спомняте ли се какъв беше грехът на Давид? В Псалом 51 Давид изповядва своят грех. Той не скрива неговият грех. Моля? Да, прелюбодейство, убийство, неговият грех беше голям. И Давид знае, че той ще застане пред Божия съд. И как се моли Давид, когато ще застане пред Божия съд? Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Измий ме и ще стана по-бял от сняг. Давид застава пред Божия съд. Застава пред Божия съд и за какво се моли Давид? Бог да го поръси с исоп. Знаете ли какво, с какво се свързва исопа? По време на изхода, когато Израилевият народ трябваше да излезе от робство, тогава Бог какво казва? Заколи агнето, вземи кръвта, потопи исоп в кръвта и с този исоп с кръвта пораси праговете и стълбовете на къщата, за да не бъдеш унищожен, за да бъдеш освободен, за да излезеш свободен от страната на робството. Тоест, когато Давид говори за исоп, той няма в предвид исоп. Какво има в предвид Давид? Кръвта на агнето. Когато Давид казва поръси ме с исоп, той има в предвид това да бъде поръсен с кръвта на агнето. Давид много добре знае, че само кръвта на агнето може да, само чрез кръвта на агнето могат да бъдат простени неговите грехове. Само чрез кръвта на Исус Христос в изследователния съд можем ние да станем по-бели от сняг. И затова изследователния съд, съдът означава да бъдем очистени чрез неговата кръв. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония излечи. И така сега няма никакво осъждение на тези, които са в Христа Исуса. Ако ние сме в Христа Исуса, няма нужда да се страхуваме от изследователния съд. Не е ли това една добра вест за нас? А престъпниците, всичките заедно ще бъдат изтребени, останалите от нечестивите ще бъдат унищожени, но избавлението на праведните е от Господа.
Да съдя според Библията означава да спасявам. В Псалом 76:9. Когато Бог стана да съди, за да спаси всички кротки на земята. Тук виждаме в този стих. Веднъж Давид използва съди и след това каква дума заменя съда? Със спасение. Тоест, когато Давид мисли за съда, той мисли за Божието спасение. И така Бог като наш съдия ни избавя от тиранията на греха, защото Той е истинският освободител. И ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Спомняте ли си, има една книга в Стария Завет, която е свързана така с съда. Как се казва тая книга? Съди. Сега искам да ви попитам. Знаете ли някои от историите на съдиите, които са описани там? Съдиите. Каква беше тяхната цел на съдиите? Дали тяхната цел беше да съдят, да осъдят Израиля или да спасят Израиля? Да спасят Израиля. Тоест, виждаме, че даже книгата Съдии, която е озаглавена с думата Съдии, целта на съдиите беше да спасят, да освободят. И това е, което се има в предвид в Библията. Да съдя означава да спасявам. В Псалм 9. Но Господ остава цар довека, приготвя престола си за съд и той ще съди света с правда, ще отсъди за племената справедливо. И Господ ще бъде прибежище на огнетените, прибежище в скръбни времена. И ти, Господи, не си оставил онези, които те търсят. Тоест, Господ, когато той съди, той ще спаси своите верни. Защото Господ ще оправдае, тук думата е ще съди, т.е. думата съдя е със значение на оправдавам в Псалом 135 и ще се разкае, ще има състрадание за скърбите на слугите си. Когато Бог съди, той оправдава и той какво още, как съди? Със състрадание към тези, които той съди. Бог е справедлив съдия. Справедлив съдия ли е Бог? Бог е справедлив съдия. Обаче, ако отидем в някой съд, например в град Бургас, и някой престъпник се яви в съда, и съдията го оправдае, справедлив ли ще бъде този съдия? Няма да бъде справедлив този съдия. Когато ние като грешници застанем пред Бога в съда и Бог ни оправдае, справедлив ли ще бъде Бог, когато оправдае нас? Справедлив ли ще бъде Бог? Добре. Значи, вижте този текст. В този текст. Пред тебе съгреших и пред тебе сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан. Какво казва Давид? Аз съгреших пред теб, аз признавам, аз се покайвам от моят грях. Тоест, когато ние се покаем от нашия грях, когато сме покаяни грешници, Бог е справедлив, за да прости нашите грехове. Тогава той става справедлив, защото ние сме покаяни и той може да ни покрие със своята правда, поради това, че той е пролял своята кръв за нас. Още един момент тук в Даниил 7 глава. Докато дойде старият по дни и се извърши съд за светиите на Всевишния. За кого е съда? В полза на кого е съда? Как разбирате от този текст? В полза е на вярващите, в полза е за светиите на Всевишния. Т.е. съда, целта на Бога е да ни оправдае. Давид се моли, Господ съди племената, съди и мене Господи. Вие молили сте с молитвата, съди и мене Господи? Някой да се е молил с такава молитва? Никой от вас не се е молил, съди и мене Господи, защото всеки го е страх, нали? Бог да насъди. Но Давид не го беше страх, Бог да го съди, защото
в тази дума, когато той казва, използва тази дума съди и мене Господи, тя има значение оправдай ме Господи. Съди и мене Господи, оправдай ме Господи. Тоест съда, Божия съд е с цел да ни оправдае. И тук виждаме, съди ме отново в Псалом 26. Съди ме, оправдай ме Господи, защото съм ходил в незлобието си. Уповал съм на Господа, без да се поколебая. И на няколко места в псалмите Давид повтаря това. Съди ме Господи, съди ме. Тук в Псалм 43 също се използва. Съди ме Боже и защити делото ми против нечестив народ. Избави ме от измамлив и несправедлив човек. И така ние виждаме, че когато Бог съди, той, неговата цел е да оправдае, да бъде милостив към грешника, да спаси грешника. Но все пак ние имаме клеветник. Какво се казва тук? Защото се свали клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Дали Сатана ни клевети днес? Може ли Сатана да ни клевети в изследователния съд? Ами тук е записано в Откровение 12 глава, че и днеска, въпреки че Сатана няма достъп, физически достъп до Божият престол, все още по някакъв начин той може да ни клевети. И ние сме клеветени с право, защото Сатана знае много неща, които никой не знае. И той може да ни клевети пред небето. Но тук се казва следното. А те го победиха, въпреки че Сатана клевети, какво става с вярващите? Как те го побеждават? А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелстване. Много е важно да разчитаме на Исусовата кръв в нашия живот. Напълно да се доверим, че неговата кръв може да покрие всеки един грях, когато ние се разкаем. И много е важно ние да свидетелстваме за Исус Христос на другите в нашия живот. С това ние ставаме силни вярващи, ние укрепваме духовно. Как ние трябва да се чувстваме в изследователния съд? За да разберем това по-добре, нека да погледнем как евреите считаха и как те се чувстваха в изследователния съд. Както знаем от еврейската история, от Стария Завет, имаше един ден на съд в годината. Кой беше този ден на съд в годината? Йом Кипур, някой каза, нали? Всички 10 дена преди Йом Кипур всички постиха и се молеха, изповядваха своят грях, евреите. И на Йом Кипур те се приближаваха към светилището. Свещеникът принасяше жертва, единият козел, и влизаше направо в Светая Светих и поставяше кръвта, поръсваше с кръвта пред умилостивилището. И светилището започваше да се очиства отвътре навън. И тогава, ако някой беше с неизповядан грях, какво ставаше с него? Падаше. Не само първосвещеник, и хората, които бяха наоколо. Ако имаше някой с неизповядан грях, падаха мъртви на земята. Даже и първосвещеника можеше да падне мъртъв на земята. Как обаче евреите посрещаха този ден? Сега това е много интересно. Това, което този рабай казва. Нафтали Уинтер докладва следното. Въпреки покаянието и въздържанието, практикувани на Йом Кипур, денят никога не е бил тъжен. Трябва ли ние да сме тъжни адвентисти, защото сме в деня на съда? Трябва ли да сме тъжни адвентисти? Атмосферата беше тържествена, но това винаги беше придружено от увереността и радостта от намирането на изкупление. Нямаше по-щастливи дни за Израел от 15
от Аб и деня на умилостивението, защото в тях дъщерите на Израел излизаха в бели дрехи да танцуват в лозята. По време на Йом Кипур, те са празнували. Обличаме се в бяло и подстригваме брадите си, ядем и пием и се радваме, защото знаем, че Бог ще направи чудеса за нас. Да бъдеш съден от Бог е едновременно страхотно нещо. Той знае всичко, но Той е милостив Бог. Дори самото осъждане не трябва да бъде лишено от радост. Когато приемем, че сме осъдени на вечна смърт, това е вече от един от нашите теолози в Андрус, когато приемем, че сме осъдени на вечна смърт поради нашите грехове, тогава всъщност можем да се радваме на новината за Божия съд. Тази присъда е единствената ни надежда. Това е шанс за грешниците да бъдат спасени. Всъщност ние без Исус Христос сме осъдени. Всички сме осъдени на смърт. И затова изследователният съд за нас не е тъжно събитие. Изследователният съд за нас е най-радостното събитие, което може да се случи. Сега представете си един от тези хора, които са осъдени на смърт в Тексас. Понеже там има смъртно наказание в щата Тексас. Нали? За това говорихме в началото. И той е осъден на смърт и не знае кога ще го извикат, сутрин или вечер или посред нощ, ще го извикат на електрическият стол. Нали? И той се страхува. Но идва човек и му казва, че неговото дело е върнато в съда. Радостно събитие ли е това за него или е тъжно събитие? Кажете ми. Радостно, да. Защото това е единствената му надежда, че ако делото му се върне в съда, той би могъл да бъде оправдан както човека, за който споменахме в начало, който 16 години е бил в затвора и накрая е бил оправдан. Нали? Тоест, всяко разглеждане в съда е нещо много радостно, когато ти си осъден на смърт и нямаш никаква друга надежда. В такъв случай, когато нашите имена са в изследователния съд, в небесните регистри, това е най-радостното събитие за нас, защото това е нашият шанс Исус Христос да ни оправдае. В този съд всичко зависи от кого? Не от нас. От Исус Христос. Нали? То зависи от нас. Ние трябва да изповядаме нашите грехове. Каква е била съдебната система в древният Израел? Сега имаме съдия, имаме адвокат, имаме прокурор, имаме съдебни заседатели. Тогава няма от такива неща. Имало е само един съдия. И спасението на човека е зависело само от съдията. Съдията може да бъде и твой адвокат и да те защити и да те избави от твоят обвинител. И затова Исус Христос даде и една притча за неправедния съдия, за тази вдовица, която е викала към неправедния съдия ден и нощ. Но той за известно време не искаше, а после каза, при все, че от Бога не се боя и човеците не зачитам. Пак, понеже тая вдовица ми досаждаш, ти отдам правото да не би да ме измори с безкрайното си дохождане. И Господ рече, слушайте, що казва неправедния съдия. А Бог няма ли да отдаде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях, казваме, че ще им отдаде правото скоро. Тоест, ако ние изповедаме своят грех и разчитаме на правдата на Исус Христос в небесния съд, тогава Бог ще отдаде нашето право и ние ще бъдем оправдани. В псалмите и в летописите се казва следното, приблизително. Да се веселят небесата и да се радва светът. Радвайте се, радвайте се. Кънтя, бъди ликуваш, пей от радост, пейте пред Господа, защото Той идва да съди земята. Когато Господ идва да съди земята, вярващите трябва да се радват. И такива бяха и първите християни. Те се радваха от мисълта, че Исус Христос ще дойде скоро и тази история ще бъде свършена. Като знаем, че все пак, че човек не се оправдава чрез дела по закона, а само чрез вяра в Исуса Христа и ние
Повярвахме в Христа, за да се оправдаем чрез вяра в Христа, а не чрез дела по закона, защото чрез дела по закона няма да се оправдае нито една твар. На какво ние разчитаме на този съд още? Какъв е Бог? Още какъв? Справедлив, добре. Още какъв? Прощателен? Още какъв? Добре. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Може ли някой да ни отлъчи от Христовата любов? Как мислите, че Исус Христос ще ни отлъчи в изследователния съд, когато Той ни обича? Нали? Когато Той ни обича толкова много, че Той е умрял за мен, за теб, за всеки един от нас. Кой ще ни отлъчи? Скръп или отеснение, гонение, глад, голота, беда или нож? Убивани сме, считани сме като овце. Не във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Поне съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито демони, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое не било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашият Господ. Този, който ни клевети тук на земята, няма да може да ни отлъчи от Христовата любов. Защото Исус Христос ще направи всичко възможно в изследователния съд. Трябва да бъдем много упорити в своето решение, за да не бъдем спасени в този изследователен съд. Първо Иоанн, но ако ходим в светлината, както е той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на сина му ни очиства от всеки грях. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Скъпи вярващи, ние като адвентисти цитираме Откровение 14 глава, първата ангелска вест. Спомните ли си първата ангелска вест? Каква е? Точно така. Защо? Защо? Защото е настанал часът на Неговия съд. Ние като адвентисти вярваме, че ние живеем в часът на изследователния съд, на Неговия съд. И затова ние трябва да пристъпваме с пълно доверие към в този съд. Как Исус Христос процедира в този съд? Ние трябва да знаем, че центърът на всичко е кръстът. И чрез кръста на Исуса, кръстът на Исуса Христа, чрез Неговата кръв, ние сме оправдани. Затова Исус каза, когато бъда аз издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. Той иска да ни привлече при себе си. Тоест, той е нашият заместник, той е нашият адвокат, нашият застъпник и той е нашият възмездител също така. В този съд се процедира последният начин. Представете си, никой не застава физически там, но се казва някое име и се казва, може би, името Емануил в един момент. И тогава книгите са отворени, моите файлове са отворени, добри дела, лоши дела, може би добри думи, книгата на живота. Исус Христос застава там до мен, пред Бога, задочно, аз не съм там, но той казва, да, ето Емануил е извършил всички тези дела. И той заслужава смъртна присъда. Но Емануил е изповядал своите грехове и той е вървял заедно с мене. Той се е молил, той е имал живот, който е достоен и той продължава, иска да мисионира, да бъде верен на Бога. И поради това, че неговите мисли, дела, ориентация са се променили. Поради това, че той има желание да бъде. Аз съм умрял и аз ще простра моите ръце и ще свидетелствам за него. В този момент съдемите заседатели, кои са съдемите заседатели? Ангелите, жителите на световете. Защо всъщност се провежда този съд? Знаете ли, каква е целта на този съд? За кого се провежда този съд? Всъщност Бог знае всеки един човек. Не е заради Бога. Този съд се провежда точно заради жителите на световете, заради ангелските същества. Те да се
те да се убедят, че ние сме достойни за небето, да станем жители, да получим гражданство, небесно гражданство. И те се убеждават със всеки един. Тогава, когато Исус Христос простре своите ръце и каже, аз пролях своята кръв за Емануил. И тогава всички ангелски същества скачат и казват, ние се радваме, че Емануил може да бъде един от гражданите на Вселената. Тогава те казват, може би, ако Емануил не беше тук, щеше да има празно място. Неговото място щеше да бъде празно. И тогава моето име остава в книгата на живота. И аз оставам като гражданин на небето. Така, съдът се процедира за всеки един от нас. Когато ние приключим своят живот, какво става с нашите книги, с нашите файлове? Се затварят. Когато ние приключим нашия живот или когато ние сме много упорити и не искаме да приемем Божията покана, Бог в край на краища взима някакво решение. За спасение или за загуба. И Бог обаче прави всичко възможно в нашия живот, всеки един от нас да бъде спасен. Затова ние няма защо да се страхуваме от изследователния съд. Аз се помъчих да ви обясня защо ние не трябва да се страхуваме, защо ние трябва да се доверим напълно в Божиите ръце, защото Той се стреми да ни оправдае. Той се стреми да ни спаси. И това е целта на изследователния съд. Също така, неговата любов ни принуждава. Неговата любов прави всичко възможно ние да бъдем спасени. И затова ще завърша с този текст. Евреям 4 глава 16 стих. Затова да пристъпим уверено към престола на благодата, за да получим милост и намерим благодат, която да ни помага при нужда. Затова нека да пристъпим с дръзновение. Има един превод, който казва, да пристъпим с увереност, с дръзновение към престола. Той не е престол на осъждение, а какъв престол е наречен тук? На благодат. И затова ние трябва да имаме дръзновение, защото Бог е Бог на благодатата. И Той иска да ни спаси. И Той ще ни помогне в нашата нужда, когато ние доверим всяко едно дело, всяка една мисъл в нашия живот, се доверим на Него. Бог да ни благослови за това. Амин.